патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Дани е избрал най-лошото място за обедна каскада, високо над каньона. А после вятърът го е преобърнал. Поне си е сложил предпазен колан, но пак ще трябва да го свалим. Една предпазна мрежа идва веднага! Здравей, Дани! Аз съм висящият дързък Дани! Екс! Ще ти помогна да се обърнеш нагоре! Внимателно! Не искам да изпусна страхотния си екстремен обяд! Добре, но сме тук, за да те спасим. Обядът ще почака. Клещи! Страхотно! Ние успяхме! Това Райдър ли е? Почти стигнах. Благодаря за мрежата, Чейз! Благодаря! Не знаех, че това колело може да лети! Този клип ще е върхът! Гледайте как се спускам с колелото! Или не? О-о, Дани отново е в беда. Кученца, трябва да ни във въздуха, за да хванем Дани. Мрежа! Ние ще те свалим от тук додолу. Мисля, че това е една отлична идея! Пес Патрул са най-добрите! Какъв полет, а, фенове? И дръзкият завършек на тази дръзка каскада е благодарение на Пес Патрул! Благодаря, Райдър! Хей, когато каскадите ти са в беда, само извай за помощ. Необичайни пеперуди летят из Адвенчър Бей и причиняват хаос. Райдър, изглежда, че пеперудите идват от гората. Ето една. Хей! Това е мелодичен монарх. Те обикновено следват тъмно лилава пеперуда разузнавач, която търси храна. Без разузнавач пеперудите може и да не намерят храна. Разбрано, Райдър. Ще се оглеждам за тъмно лилав разузнавач. Ако пеперудите следват разузнавач, тогава... Сетих се! Робокуче, към базата! Скай, ще намериш ли друг пеперуден храст? Заемам се, Райдър! Роки, ще ни трябват неща от камиона ти. Разбира се, Райдър! Не изхвърляй, а рециклирай! Зума, ти ще си разузнавач. Преправих нашийника ти да издава звук на пеперуда. След мен, куче Руди, да премести мелодичните монарси. Скай, намери ли още пеперудени храсти? Виждам малко. Всъщност, цял куп пеперудени храсти. И са доста далеч. Супер! Ще изпратя кученцата и пеперудите към теб. Приятел, мисля, че изгубихме няколко. Остави на мен! Хайде, пеперудки, време е да избъркаме за довиждане! Отлична работа! Доведохте пеперудите до храната им. Да се връщаме в Адвенчър Бей. Ела, разузнавач! Ще те заведа при другите! Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Имаме мисия в планината на Джейк и трябва да побързаме. А Чичо Отис е в миньорска количка беглец. Трябва да го спасим и да спрем количката преди да се разбие. За тази мисия ми трябва Еверест. Трябваш ми с снегохода си. Използвай хващача, за да измъкнеш Отис. Рабъл! Изглежда количката може да се блъсне в колибата на Отис. Използвай булдозера си, за да струпаш голяма купчина пръст, която да я спре. Ето го там, Еверест. Хващаща ръка! Пес Патрулът! О-о! Хванахте! Добро хващане, Еверест. Моля ви, не оставяйте Голди да избяга! Рабъл, приготви се. Тази количка идва към теб. Всичко е готово тук, Райдър! Надявам се! Голди! О-о, Еверест, буцата идва надолу по хълма. Голди! Тя отново се върна! Ще ни смачка, ако не се движим бързо. Маршал, тръгни към речния бряг в основата на планината. Дръж се, Чичо Отис! Получи се, Райдър. Но сега онова семейство бобри е в беда. Побързай, Маршал! С
подводното урадие напои земята пред бобрите, за да спреш буцата с кълта. Готово! Изключително съм благодарен на Пес Патрула, че спаси най-ценното нещо от всичко. Голямата ти златна буца? Не, новия ми приятел, Бъди и бобърския му род. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Супер! Защото морският патрул има различна мисия днес. С морския патрулер отиваме във фермата на Фермерал. Фермата на Фермерал някак се е наводнила с нощи. Зума, гмурни се в подводницата, за да разбереш какво причинява наводнението. Готови? По места, намокри се! Не мога да повярвам на очите си. Робокуче, активирай воден режим. Зума, разбери откъде идва водата. Дадено, капитан Райдър! О, това е една странна ферма. Хей, Райдър, намерих един маркуч, който още тече. Добре, Зума, последвай маркуча до крана и го затвори. Само ако бях отместил онази скала от отточния канал. Значи това задържа водата тук. Каналът е запушен ли? Ще я преместим. Ръбъл, отмести тази скала, за да оттече водата. Време е да дръпнем тапата на пасището. Това е голяма скала, но ще я преместя. Готово е, Райдър! По-добре се махни от там, Ръбъл. Оттичащата се вода се смуква силно. Разбрано! И назад! Благодаря ви, морски патрул. Спасихте фермата ми. Когато и да се наводни фермата ти, само излай за помощ. Ей, Фермерал! Да не забравих да затворя крана. Опа! Съжалявам. Всички допускат грешки. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Франсуа и капитан Турбът са в голяма беда в открити води. О, китовете обикновено са кротки. Не съм виждал някой от тях да прави така. Аз също, Зума. Май нещо го тревожи. Но първо да помогнем на Турбот. За тази мисия ще ми трябва Зума. С подводницата си привлечи кита далеч от кесона. И Ръбъл, с машината си трябва да изправиш кесона нагоре. Ура! Помощта е тук! И китът също е тук. Зума, накарай го да се премести. Хей, кит! Играл ли си на гоненица? На бас, че не можеш да ме хванеш! Добре, Ръбъл, време е да действаш. Благодаря, Ръбъл. Пак сме в играта. Сега да тръгваме. Хей, къде отиде китът? Ето къде си. Но какво правиш? Райдър, нещо не е наред с китчо. Не спира да търка устата си. Погледни отблизо, Зума. Райдър, сега го виждам. Има нещо заседнало между зъбите му. Роки, да помогнем на Зума да почисти зъбите. О, горкичкият сигурно има ужасен зъбобол. На този кит му трябва изчеткване и почистване. Веднага се заемам, Райдър. Въжето на буя ти. Чудесна идея. Отвори широко, приятел. Успяхме! Добра работа, кученца! Когато имаш проблем с устата, само извикай за помощ. Това е всичко. Проблем на зигзаг пътеката. Мула Терка е избягала с чикалета. А кмет Годуей виси от едно дърво. Трябва да свалим кмета. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай, задача и дай! Ще ми трябва също и Чейз. Чейз поема с чест. Пес Патрул поема контрол. Съжалявам, Райдър, още нищо. Чакай! Това е Скай! Усмивка! Намерих я! Да побързаме! Добре, Чейз, време е за мрежа. Хубава гледка! А сега да хванем Мула Терка и чикалета. Скай, Отправям се към пътеката! Райдър,
На въжения мост са, но той не изглежда много сигурен. Имам една идея. Обади се, Тракър. Оле, Райдър, целият съм вслух. Тодос оидос. Готов ли си за полет? Ще те хвана. Готово. О, Чикалета, ти си спасена! Благодаря, Тракър. Хей, мулатерка, виж какво имам. Райдър, вие успяхте! Когато имате проблем, кмете, само за помощ. Патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Полицейски стил. Както знаете, кралските котета бяха на път към Адвенчър Бей. Яха, какво искаш да кажеш? Изчезнали са. Ще имаме нужда от всички, за да решим този случай. Чейз, ти си полицейското куче, за това искам да водиш операцията. Разбрано. Чейз приема с изключително голяма чест. Сега искам горещо да приветствате най-новите членове на нашия отбор Котешка катастрофа. Но защо не се движим по-бързо? О, стига, котенца! Не е време за дрямка! За вас също! Сега гребете! Спрете този влак, кмет Чумлингър! Добре, ще го направя сам. Кмет Хъмдингър няма да спре. Имам една идея. Роки, Скай, искам да отидете до основата на хълма възможно най-бързо. Тогава, Скай, пусни лентата с шипове от хеликоптера. Роки, постави я в средата на пътя. Да го направим! Влакът идва! Къде са посетителите ни? Елизабет! Хенри! Добре дошли в нашия скромен град. И благодаря отново, Пес Патрул. Няма защо. Когато и да имате проблем, Само излайте за помощ. Този вятър е супер свистящ. Радвам се, че ще бъдем вътре тази вечер. здравей, фермерал. Райдър, имам проблем с паникьосано прасе. Гръмотевица изплаши Корни и той избяга. Ние ще ти помогнем. Корни! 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 Ето там! Райдър, виждам Корни в каньона! Да вървим. Ето го там. Ще стоя наблизо, ако ви трябва помощ. Чейз, да се спуснем долу. Вакуумни обувки. Спокойно, Корни. Ще те измъкнем след 2 махвания на опашката. Добре, да се прибираме. Твърде страхлив, за да го носим. Скай, спусни ремъка си. Хванах го. Спокойно, Корни. Скоро ще се върнеш при фермерал. Отнеси го обратно, Скай. Оттегляме обратно! Райдър, тези мълнии са точно над Адвенчър Бей. Скай, не искам да летиш близо до бурята. Мини по другия път над планините и залива. Добре, Корни. Ще ни отнеме малко повече време, но ще те върнем у дома. Скоро ще сме вкъщи, Корни. Ако успея да намеря фермата. Страхотно! Корни, главите! Това крави ли са? Да, те осветяват пътя. Ето го моето момче Корни! Радвам се, че сте добре. Благодаря, че върнахте Корни! Благодаря на всички ви! Няма проблем, фермерал. Ако пак ти потрябваме, само за помощ. Здравей, Еверест. Какво става? Райдър, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път. Идваме веднага. Няма бърз книгомобил, нито малко кученце. Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя.
Това беше на косъм. Хей, Райдър, много се радвам да те видя. Приближи се, после изстреляй куката си. Кука! Скай, сега, действай! Звучи сякаш някой прави чай. Какво става? Ние се движим. Госпожо Марджери, закопчайте се с ремъка. Мейнард! Ще спасим Мейнард и книгите. Благодаря, Райдър. О, не! Ще повикам още помощ. Роки, Раба, очакайте ни край планинския път. Райдър, един влак се приближава бързо. Скай, с куката забави книгомобила. Готова! Автопилот. Здравей, Мейнард, да затегнем коланите. Спирачките не работят. Ще опитам с ръчната. Това не е добре. Роки, Раба, трябва ни рампа. Хей, тези стоманени гради ще свършат работа. Бързо! Влакът е съвсем близо. Успяхме! Морски патрулер, ние идваме! Сега да отплаваме с този супер кораб! Щом намеря бутона за стартиране... Погрижи се този роборовър да остане заключен! Нелегалният пътник е заключен долу. Сега кой от тези бутони? Мътните го взели! Ние потегляме! Намери ли морския патрулер? Все още не, Райдър. А сега загубих и Маршал. О, не! Ще опитам да се свържа. Райдър вика Маршал. Къде си? Там ли си? Не отговаря. Може би не ни чува. Този предавател е идеален за новото ми съндъче! Робокуче! Да! Ето плана. Скрий се зад онова боре, аз ще отдалеча сит от мостика. Ти ще се промъкнеш и ще поемеш контрола. Петнисто кученце, какво правиш? Водно урадие! Вода! Имам проблем с изключването на урадието. Аз ще го направя! Това е морският патрулер. Сега да се върнем на него. Дръжте се, давам пълен напред. Изключи тези урадия! Направо ме порази! Пирате си, вземаме си кораба обратно. Райдър, как се радвам да те видя само! Златната реликва я няма! Всички, хайде, потърсете я! Райдър, Карлос, елате тук! Намерих следи от лапи. Не съм виждал нещо такова. Еха, има наистина много големи лапи. Реликвата я няма, а някакво животно с големи лапи е било тук. Сигурно той я е взело. Не знаем какво е създанието, но знаем, че такава стара реликва трябва да е в музея. И ние ще я върнем. Райдър, видях нещо златно и блестящо сред дърветата. Този звук, това е Манди. Тя е в опасност. О, не! Голямата лапа я е хванала! Манди, аз ще ти помогна! Реликвата ще се търкулне в реката. Скай, ще я хванеш ли с щипката? Щипка! Приятели, вижте тези печати върху златната реликва. Изглежда точно като мистериозните следи. Значи няма голяма лапа, която оставя следи? Била е реликвата?
С помощта на маймуните? Благодаря, че върнахте колонната обратно, Райдър. Няма проблем. Когато сте в беда, само ука за помощ. Се престоря, че пръста ми е щупен, беше най-добрата ми идея. Ха-ха! Наричайте ме кмет Бръмдингър! Кой бутон да натисна? Мейнард? Марджери до Райдър? Спокойно, госпожице Марджери. Ще спасим Мейнард. Чейз, продължи по пътеката и спри Хъмдингър с мрежата си. Мрежа! О, не! Моля те, не ме пръскай! Мрежата не успя. Кметът и скунксът отиват към реката. Ученца, среща при реката. Имаме животни за спасяване. Направи барикада пред речния бряг. Скункса! Вземи скункса! Мейнард, ела при мен! Какво прави бутона? Чудесно хващане! Отлична работа, Зума. Добре шофираш, Мейнард. О, най-после на твърда земя! О, весел танц, весел танц! На това казвам бързо оздравяване. Ау! Райдър, ученца, много ви благодаря, че спасихте Мейнард. И че спасихте кмет Хъмдингър. Благодаря ви, Пес Патрул! Няма защо. Когато имате бръмчащ проблем, само излайте за помощ. Здравейте, кмете! Райдър, спешно е! Статуята на чикалета е изчезнала! Пес патрулът ще дойде веднага там. Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдър, има следи и свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели. Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър трябваше да се сетя. Не помня да съм канил Пес Патрула на паркито ми за отвличане на статуята. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдър? Кмет Хъмдингър е взел статуята на чикалета и се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай ме до водостока с ховеркрафта си. Райдър, виж! Време е за къпане! Почакай, водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Алигатор! Котешка гледка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, Пес Патрул. Изтрийте я добре зад крилата. Изцапали сте ги ужасно много. Готови ли не? Аз идвам! Бу, виждам те! Тук няма никой. Наистина много добре се криете. Съжалявам, Гарби, агънца, ще вечеряте след малко. Време е да напълня кофата. Току-що изстрелях покрива на силоза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата! Извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на Пес Патрул. О, защо? О, изгубих още един кочан. Пес Патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силоза, преди да го върнем.
Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къш, птици! Къш! Махайте се от силоза! Включително и ти, Чайке! Отлична работа, Чейз. Само така. Благодаря, Райдър! Точно на време, Пес Патрул. Поправих покрива и е готов да го сложа обратно. Добре, Скай, издигни този покрив обратно на мястото му. Следва върха на силоза. Един покрив за силоз идва веднага. О-хо, браво на Браво на Скай! теб! Благодаря, Пес Патрул. Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силоза, само излай за помощ. Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Поздравете спасителния екип на котенцата! Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ! Този котешки екип! На Adventure Bay няма да му излишна помощ. Не се тревожи, Чейз. Пес Патрулът винаги ще бъде пръв в сърцата на всички хора. Няма да е така, когато котенцата ми ги злепоставят. Благодаря, Райдър. Във вътрешния ми двор валят останки от храна. Райдър, на покрива има коте, което хвърли остатъци. Едва ли е възможно това да е коте? Знаех си! Кмет Хъмдингър, вие сте нагласили фалшивите спасявания, нали? Котенца, да тръгваме! Чао, чао! Къш, къш! Не виждам нищо! О, досадни чайки! Кмет Хъмдингър, добре ли сте? Котенца, помогнете! Аз съскам за помощ! Не мисля, че те са на разположение. Скай, трябва ни спасителният ти колан. Заемам се! Благодаря, Пес Патрул, че спасихте мен и котешкия ми екип. Няма защо, Кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Ако това не помогне, просто излайте за помощ. Много смешно! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Дани е избрал най-лошото място за обедна каскада. Високо над каньона. А после вятърът го е преобърнал. Поне си е сложил предпазен колан, но пак ще трябва да го свалим. Една предпазна мрежа идва веднага! Здравей, Дани! Аз съм висящият дързък Дани! Екс! Ще ти помогна да се обърнеш нагоре! Внимателно! Не искам да изпусна страхотния си екстремен обяд! Добре, но сме тук, за да те спасим. Обядът ще почака. Клещи! Страхотно! Ние успяхме! Това Райдър ли е? Почти стигнах. Благодаря за мрежата, Чейз! Благодаря! Не знаеш, че това колело може да лети? Този клип ще е върхът! Гледайте как се спускам с колелото! Или не? О-о, Дани отново е в беда. Кученца, трябвате ни във въздуха, за да хванем Дани. Мрежа! Ние ще те свалим от тук додолу. Мисля, че това е една отлична идея! Пес Патрул са най-добрите! Какъв полет, а, фенове? И дръзкият завършек на тази дръзка каскада е благодарение на Пес Патрул! Благодаря, Райдър! Хей, когато каскадите ти са в беда, само излай за помощ. Необичайни пеперуди летят из Adventure Bay и причиняват хаос. Райдър, изглежда, че пеперудите идват от гората. Ето една. Хей! Това е мелодичен монарх. Те обикновенно следват тъмно лилава пеперуда разузнавач, която търси храна. Без разузнавач пеперудите може и да не намерят храна. Разбрано, Райдър. Ще се оглеждам за тъмно лилав разузнавач. Ако пеперудите следват разузнавач, тогава... Сетих се! Робокуче, към базата!
Скай, ще намериш ли друг пеперуден храст? Заемам се, Райдър! Роки, ще ни трябват неща от камиона ти. Разбира се, Райдър. Не изхвърляй, а рециклирай. Зума, ти ще си разузнавач. Преправих нашийника ти да издава звук на пеперуда. След мен, куче Руди, да премести мелодичните монарси. Скай, намери ли още пеперудени храсти? Виждам малко. Всъщност цял куп пеперудени храсти. И са доста далеч. Супер! Ще изпратя кученцата и пеперудите към теб. Приятел, мисля, че изгубихме няколко. Остави на мен! Хайде, пеперудки, време е да избъркаме за довиждане. Отлична работа! Доведохте пеперудите до храната им. Да се връщаме в Адвенчър Бей. Ела, разузнавач, ще те заведа при другите. Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Имаме мисия в планината на Джейк и трябва да побързаме. А Чичо Отис е в миньорска количка беглец. Трябва да го спасим и да спрем количката преди да се разбие. За тази мисия ми трябва Еверест. Трябваш ми с снегохода си. Използвай хващача, за да измъкнеш Отис. Рабъл. Изглежда количката може да се блъсне в колибата на Отис. Използвай булдозера си, за да струпаш голяма купчина пръст, която да я спре. Ето го там, Еверест. Хващаща ръка! Пес патрулът! О-о! Хванахте! Добро хващане, Еверест. Моля ви, не оставяйте Голди да избяга! Рабъл, приготви се. Тази количка идва към теб. Всичко е готово тук, Райдър. Надявам се. Голди! О-о, Еверест, буцата идва надолу по хълма. Голди! Тя отново се върна! Ще ни смачка, ако не се движим бързо. Маршал, тръгни към речния бряг в основата на планината. Дръж се, Чичо Отис! Получи се, Райдър! Но сега онова семейство бобри е в беда. Побързай, Маршал! С водното урадие напои земята пред бобрите, за да спреш буцата с кълта. Готово! Изключително съм благодарен на Пес патрула, че спаси най-ценното нещо от всичко. Голямата ти златна буца? Не, новия ми приятел, Бъди и бобърския му род. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Супер! Защото морският патрул има различна мисия днес. С морския патрулер отиваме във фермата на Фермерал. Фермата на Фермерал някак се е наводнила с нощи. Зума, гмурни се в подводницата, за да разбереш какво причинява наводнението. Готови? По места, намокри се! Не мога да повярвам на очите си. Робокуче, активирай воден режим. Зума, разбери откъде идва водата. Дадено, капитан Райдър! О, това е една странна ферма. Хей, Райдър, намерих един маркуч, който още тече. Добре, Зума, последвай маркуча до крана и го затвори. Само ако бях отместил онази скала от отточния канал. Значи това задържа водата тук. Каналът е запушен ли? Ще я преместим. Ръбъл, отмести тази скала, за да оттече водата. Време е да дръпнем тапата на пасището. Това е голяма скала, но ще я преместя. Готово е, Райдър! По-добре се махни от там, Рабъл. Оттичащата се вода се смуква силно. Разбрано! И назад! Благодаря ви, морски патрул. Спасихте фермата ми. Когато и да се наводни фермата ти, само излай за помощ. Ей, Фермерал! Да не забравих да затворя. Крана. Опа. Съжалявам. Всички допускат грешки. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Франсуа и капитан Турбът са в голяма беда в открити води. О,
Китовете обикновено са кротки. Не съм виждал някой от тях да прави така. Аз също, Зума. Май нещо го тревожи. Но първо да помогнем на Турбот. За тази мисия ще ми трябва Зума. С подводницата си привлечи кита далеч от кесона. И Рабъл, с машината си трябва да изправиш кесона нагоре. Ура! Помощта е тук! И китът също е тук. Зума, накарай го да се премести. Хей, Кит! Играл ли си на гоненица? На баща не можеш да ме хванеш! Добре, Рабъл, време е да действаш. Благодаря, Рабъл. Пак сме в играта. Сега да тръгваме. Хей, къде отиде китът? Ето къде си. Но какво правиш? Райдър, нещо не е наред с Китчо. Не спира да търка устата си. Погледни отблизо, Зума. Райдър, сега го виждам. Има нещо заседнало между зъбите му. Роки, да помогнем на Зума да почисти зъбите. О, горкичкият сигурно има ужасен зъбобол. На този кит му трябва изчерпване и почистване. Веднага се заемам, Райдър. Въжето на буети. Чудесна идея. Отвори широко, приятел. Успяхме! Добра работа, кученца! Когато имаш проблем с устата, само извикай за помощ. Това е всичко. Проблем на зигзаг пътеката. Мула Терка избягала с чикалета. Ахмед Годуей виси от едно дърво. Трябва да свалим кмета. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! Ще ми трябва също и Чейз. Чейз поема с чест. Пес Патрул поема контрол. Съжалявам, Райдър, още нищо. Чакай! Това е Скай! Усмивка! Намерих я! Да побързаме! Добре, Чейз, време е за мрежа. Хубава гледка! А сега да хванем Мула Терка и чикалета. Скай? Отправям се към пътеката! Райдър, на въжения мост са, но той не изглежда много сигурен. Имам една идея. Обади се, Тракър. Оле, Райдър, целият съм вслух. Тодос оидос. Готов ли си за полет? Ще те хвана! Готово! О, чикалета, ти си спасена! Благодаря, Тракър. Хей, Мула Терка, виж какво имам! Райдър, вие успяхте! Когато имате проблем, кмете, само за помощ. Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Полицейски стил. Както знаете, кралските котета бяха на път към Адвенчър Бей. Бяха, какво искаш да кажеш? Изчезнали са. Ще имаме нужда от всички, за да решим този случай. Чейз, ти си полицейското куче, за това искам да водиш операцията. Разбрано. Чейз приема с изключително голяма чест. Сега искам горещо да приветствате най-новите членове на нашия отбор Котешка катастрофа. Но защо не се движим по-бързо? О, стига, котенца! Не е време за дрямка! За вас също! Сега гребете! Спрете този влак, кмет Чумлингър! Добре, ще го направя сам. Кмет Хъмдингър няма да спре. Имам една идея. Роки, Скай, искам да отидете до основата на хълма възможно най-бързо. Тогава, Скай, пусни лентата с шипове от хеликоптера. Роки, постави я в средата на пътя. Да го направим! Влакът идва!
Къде са посетителите ни? Елизабет! Хенри! Добре дошли в нашия скромен град. И благодаря отново, Пес Патрул. Няма защо. Когато и да имате проблем, Само излайте за помощ. Този вятър е супер свистящ. Радвам се, че ще бъдем вътре тази вечер. здравей, фермерал. Райдер, имам проблем с паникьосано прасе. Гръмотевица изплаши Корни и той избяга. Ние ще ти помогнем. Корни! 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 Ето там! Райдер, виждам Корни в каньона! Да вървим. Ето го там. Ще стоя наблизо, ако ви трябва помощ. Чейз, да се спуснем долу. Вакуумни обувки. Спокойно, Корни. Ще те измъкнем след 2 махвания на опашката. Добре, да се прибираме. Твърде страхлив, за да го носим. Скай, спусни ремъка си. Хванах го. Спокойно, Корни. Скоро ще се върнеш при фермерал. Отнеси го обратно, Скай. Оттегляме обратно! Райдер, тези мълнии са точно над Адвенчър Бей. Скай, не искам да летиш близо до бурята. Мини по другия път над планините и залива. Добре, Корни. Ще ни отнеме малко повече време, но ще те върнем у дома. Скоро ще сме вкъщи, Корни. Ако успея да намеря фермата. Страхотно! Корни, главите! Това крави ли са? Да, те осветяват пътя. Ето го моето момче, Корни! Радвам се, че сте добре. Благодаря, че върнахте, Корни! Благодаря на всички ви! Няма проблем, фермерал. Ако пак ти потрябваме, само за помощ. Здравей, Еверест, какво става? Райдър, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път. Идваме веднага. Няма бърз книгомобил, нито малко кученце. Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя. Това беше на косъм. Хей, Райдър, много се радвам да те видя. Приближи се, после изстреляй куката си. Кука! Скай, сега, действай! Звучи сякаш някой прави чай. Какво става? Ние се движим! Госпожо Марджери, закопчайте се с ремъка. Мейнард! Ще спасим Мейнард и книгите. Благодаря, Райдър. О, не! Ще повикам още помощ. Роки, Рабъл, чакайте ни край планинския път. Райдър, един влак се приближава бързо. Скай, с куката забави книгомобила. Готова! Автопилот. Здравей, Мейнард, да затегнем коланите. Спирачките не работят. Ще опитам с ръчната. Това не е добре. Роки, Рабъл, трябва ни рампа. Хей, тези стоманени гради ще свършат работа. Бързо! Влакът е съвсем близо. Успяхме! Морски патрулер, ние идваме! Сега да отплаваме с този супер кораб! Щом намеря бутона за стартиране... Погрижи се този роборовър да остане заключен! Нелегалният пътник е заключен долу! Сега кой от тези бутони? Мътните го взели! Ние потегляме! Намери ли морския патрулер? Все още не, Райдър, а сега загубих и Маршал. О, не! Ще опитам да се свържа. Райдър вика Маршал. Къде си? Там ли си? Не отговаря. Може би не ни чува. Този предавател е идеален за новото ми съндъче! Робокуче! Да! Ето плана.
Скрий се зад онова буре, аз ще отдалеча Сид от мостика. Ти ще се промъкнеш и ще поемеш контрола. Петнисто кученце, какво правиш? Водно урадие! Това! Имам проблем с изключването на урадието. О, аз ще го направя! Това е морският патрулер. Сега да се върнем на него. Дръжте се, давам пълен напред. Изключи тези урадия! Направо ме порази! Пирате си, вземаме си кораба обратно. Райдър, как се радвам да те видя само! Златната реликва я няма! Всички, хайде, потърсете я! Райдър, Карлос, елате тук! Намерих следи от лапи. Не съм виждал нещо такова. Еха, има наистина много големи лапи. Реликвата я няма, а някакво животно с големи лапи е било тук. Сигурно той я е взело. Не знаем какво е създанието, но знаем, че такава стара реликва трябва да е в музея. И ние ще я върнем. Райдър, видях нещо златно и блестящо сред дърветата. Този звук, това е Манди. Тя е в опасност. О, не! Голямата лапа я е хванала! Манди, аз ще ти помогна! Реликвата ще се търконе в реката. Скай, ще я хванеш ли с щипката? Щипка! Приятели, вижте тези печати върху златната реликва. Изглежда точно като мистериозните следи. Значи няма голяма лапа, която оставя следи? Била е реликвата? С помощта на маймуните? Благодаря, че върнахте колоната обратно, Райдър. Няма проблем. Когато сте в беда, само ука за помощ. Се престори, че пръста ми е щупен, беше най-добрата ми идея. Ха-ха! Наричайте ме кмет Бръмтинга! Кой бутон да натисна? Мейнард? Марджери до Райдър? Спокойно, госпожице Марджери. Ще спасим Мейнард. Чейз, продължи по пътеката и спри Хъмдингър с мрежата си. Мрежа! О, не! Полете, не ме пръскай! Мрежата не успя! Кметът и скунксът отиват към реката! Кученца, среща при реката. Имаме животни за спасяване. Направи барикада пред речния бряг. Скункса! Вземи скункса! Мейнард, ела при мен! Какво прави бутона? Чудесно хващане! Отлична работа, Зума. Добре шофираш, Мейнард. О, най-после на твърда земя! О, весел танц, весел танц! На това казвам бързо оздравяване. Ау! Райдър, кученца, много ви благодаря, че спасихте Мейнард. И че спасихте кмет Хъмдингър. Благодаря ви, Пес Патрул! Няма защо. Когато имате бръмчащ проблем, само излайте за помощ. Здравейте, кмете! Райдър, спешно е! Статуята на чикалета е изчезнала! Пес патрулът ще дойде веднага там. Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдър, има следи и свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели.
Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър трябваше да се сетя. Не помня да съм канил пес патрула на партито ми за отвличане на статуята. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдър? Кмет Хъмдингър е взел статуята на чекалета и се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай до водостока с ховеркрафта си. Райдър, виж! Време е за къпане! Почакай! Водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Алигатор! Котешка клетка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, пес патрул! Изтрийте я добре зад крилата. Изцапали сте ги ужасно много. Готови ли не? Аз идвам. Виждам те. Тук няма никой. Наистина много добре се криете. Съжалявам, Гарби, агънца. Ще вечеряте след малко. Време е да напълня кофата. Току-що изстрелях покрива на силуза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата! Извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на пес патрул. О, защо? О, изгубих още един кочан. Пес патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силуза, преди да го върнем. Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къш, птици! Къш! Махайте се от силуза! Включително и ти, чайке! Отлична работа, Чейз! Само така! Благодаря, Райдър! Точно на време, пес патрул! Поправих покрива и е готов да го сложа обратно. Добре, Скай, издигни този покрив обратно на мястото му. Следва върха на силуза. Един покрив на силуз идва веднага. Хо-хо, браво на Браво на Скай! тебе! Благодаря, пес патрул! Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силуза, само излай за помощ. Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Сега поздравете спасителния екип на котенцата. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Този котешки екип. На Адвенчър Бей няма да му излишна помощ. Не се тревожи, Чейз. Пес патрулът винаги ще бъде пръв в сърцата на всички хора. Няма да е така, когато котенцата ми ги злепоставят. Благодаря, Райдър. Във вътрешния ми двор валят останки от храна. Райдър, на покрива има коте, което хвърли остатъци. Едва ли е възможно това да е коте? Знаех си! Кмет Хъмдингър, вие сте нагласили фалшивите спасявания, нали? Котенца, да тръгваме! Чао, чао! Къш, къш! Не виждам нищо! О, досадни чайки! Кмет Хъмдингър, добре ли сте? Котенца, помогнете! Аз съскам за помощ! Не мисля, че те са на разположение. Скай, трябва ни спасителният ти колон. Заемам се! Благодаря, пес патрул, че спасихте мен и котешкия ми екип. Няма защо, кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ.
Ако това не помогне, просто излайте за помощ. Много смешно!